welcome to my journal. What are we going to learn today? Today we are going to talk about holiday. Going on holiday. On holiday, на почивка. На почивка. Where can you go on holiday? So let's see, let's have this kind of conversation. Imagine one person is talking to another one. The first one is saying, I'm going on holiday. Отивам на почивка. Отивам на почивка. Отивам на почивка. Where are you going on holiday? Къде отиваш на почивка? Къде отиваш на почивка? На Черно море. To Black Sea. На Черно море. На Черно море. Къде там? Where there? Къде там? В Созопол. Созопол. That's the place. Town called Созопол. Завиждам ти. Завиждам ти. I envy you. Завиждам ти. Защо? Why? Защо? Там е много красиво. Там е много красиво. It's very beautiful there. Има останки от стария град и частен музей. Има останки от стария град. There remains of the old city. И частен музей. And a private museum. Там е много красиво. Има останки от стария град. И частен музей. Знам. Ти няма ли да ходиш на почивка? Знам, I know. Знам. Ти няма ли да ходиш на почивка? Aren't you going on holiday? Ти няма ли да ходиш на почивка? Тази година не. Тази година не. Not this year. Била ли си на слънчев бряг? Била ли си на слънчев бряг? That's another place called слънчев бряг. Sunny beach. Have you been to sunny beach or слънчев бряг in Bulgarian? Да, там е предимно за туристи. Да, yes, там е предимно за туристи. There it's mostly for foreigners, for tourists. Права си, но е близо и до Несебър. Права си, но е близо и до Несебър. You are right, but it's also close to Несебър. Старият Несебър също е хубаво място. Старият Несебър също е хубаво място. The old Несебър is also a beautiful place. Ти кое място би избрала за почивка? Ти кое място би избрала за почивка? What place would you choose for a holiday? На морето ли? At the seaside. На морето ли? Да. Yes. Да. Не знам. I don't know. Не знам. Може би Черноморец. Maybe Черноморец. Може би Черноморец. Защо? Why? Защо? Няма много туристи и е ефтино.
Няма много туристи и е евтино. There aren't many tourists and it's cheap. Има и други красиви места. Има и други красиви места. There are other beautiful places too. Има и други красиви места. Има. There are. Има. Хубаво е да ги посетиш всичките, като тръгнеш от север и продължиш на юг. Хубаво е да ги посетиш всичките, като тръгнеш от север и продължиш на юг. It's nice to visit all of them, starting from the north and continuing to the south. Има. Хубаво е да ги посетиш всичките, като тръгнеш от север и продължиш на юг. Let's listen to the conversation one more time without stopping. Отивам на почивка. Къде отиваш на почивка? На Черно море. Къде там? В Созопол. Завиждам ти. Защо? Там е много красиво. Има останки от стария град и частен музей. Знам. Ти няма ли да ходиш на почивка? Тази година не. Била ли си на Слънчев бряг? Да. Там е предимно за туристи. Права си. Но е близо и до Несебър. Старият Несебър също е хубаво място. Ти кое място би избрала за почивка? На морето ли? Да. Не знам, може би Черноморец. Защо? Няма много туристи и е евтино. Има и други красиви места. Има. Хубаво е да ги посетиш всичките, като тръгнеш от север и продължиш на юг. I hope you enjoyed this conversation and learned more phrases and words that you can use in your everyday language and when you go to Bulgaria and speak to Bulgarians. So if you found the video helpful and you liked it, please like, share and subscribe and stay tuned for more videos. That's all from me for now. До виждане!